В момента сме чисто мокри. Навън вали. Времето е прекрасно. Нямаме сухо място по нас. И градушка на пера. И бах, неговата майка. Тук намерихме едно навече и се скрихме малко на сушенка. Защото вън вали много. И бал си майката. Спалните чували и палатката са вир вода. Къде ще се спи, не се знае. Изобщо си е бал майката. И от време на време прегърмява. Иначе е красиво. А на кончата изобщо не им пука, че вали дъжд. Сега толкова за сега, после ще има още материал.